приятелки, с които ще поритаме на ето този прекрасен стадион, на който ритат и моите колеги от работата. Много любезно ни предоставиха време да поиграем и ние тук, за да докажем, че и жените ставаме за футбол. А ти, Феляк, от своя страна ще трябва да тестваш твоето истинско мъжко приятелство с твоите приятели. Съответно, цял ден ще ходиш до туалетна задължително с тях, за да видим дали наистина си чак толкова близки. Шуси, много мразя като пише някой да ме иде на среща, бе, брат. Да, бе. Кой бе? Съм тук обстрял. Момчета, аз трябва да отида до туалетна. Добре, Фляк, ти е там на туалет? Да. Не, нали говорихме, че трябва да отидем заедно до туалетна? Просто как ще ходим заедно, бе? Да не сме тук някакви жени, че ще ходим заедно. Ти въпис. Да, заедно ще ходим. Добре, нали ви обясних? Днеска трябва... Ай, лати, пак ще ви обясня. Лати, момчета. Оф, ай. Хуй. Looking for attention. Someone turn up the lights. Become the main attraction. You can do whatever you like. Готови сме за игра. Спретнали сме се в най-добрите ни екипи. Това ще е Силвия, централен нападател или странично ляво крило, и Мария, която ще бъде нашия вратар. Сега се справя доста добре на репетициите. Така че на тренировките. Аз ще бъда всичко. И какво сега? Какво трябва да правим тук? Добре, Фляк, ние какво трябва да правим? Не знам, брат, нещо, което биха го правили момичетата. Измислих, брат. Какво? Сега ще правим много селфи. Това е. Дай се снимам. Чакай. Какво? Чакай се. Чакай. Стоп, виж колко добре ми се получава. Дай се. Къде е сега? Всеки се удари. О, се удари. Първи гол! Давай, да ти си. За малко. Аз знаеш много какво се чудя. Засада какво е? Нямам никаква идея. Засада някъде тук се случва нещо. Аз не знаех Дуспа какво е, си мислех по едно време, че име на футболист. Защото вика Дуспа, нали, всички се вълнуват. Си мисля, че име на футболист. Аз не мога така някакво да добре, аз не мога. Не чуко ли чуваш? Не. Как ми няма не, защото какво искаш да време? Преди сме във детско спешно, как може да ме чуеш? Спешно, ще остане за... Момчета, не се иска да казвам, ама трябва да отида до туалета. Не. Ай, момчета. Хуай. Оказва се, че тук има съблекалня, която е само мъжка. И дебна да видя дали няма да изскочи някой гол мъж. Не. И тримата ли? Брат, затваря малата. Руси, мръдни малко наляво, бе. Другото ляво, брат. А сега решихме малко да гледаме нашите колеги как играят в футбол и да ги коментираме типично по женски. Разшуби го! Браво!
Вкараха гола. Гол вкараха. Вкара гол. Добре, сега те защо някой с оранжеви? Засада? Засада нямаше. Пак го изтървах. А, топка ли дойде? Давай, шут! Може защо са с тези чорапи до колено? Това смисъл това. Така е модерно. Чакай да някой да ме оцели. Леко. А така. Уби го! Това всъщност изобщо не е забавно. Те пълно гонят само за една Да, глупава топка. Браво, Ники! За малко. Братле, вече нещо да се пусне, нещо някъде излезе, нещо барче, нещо да се... Не, Нещо. Маняци, кайме се. Да, знам, някъде ще се пуснем по центъра. Ох, ми то също стана много студено и още по-скучно. Стана май вече. Нито за агитка, нито за отбор ставаме. Само за мажоретки. Филяк, не знам твоя ден как е минал и как е било с своите приятели в тоалетната през цялото време. Надявам се да ти е било по-забавно. И някой път може да разцъкаме заедно в футбол. Тук виж, най-накрая разбера какво е това засада. Ама май се съмнявам.